Те ще вкарат най-после 6 епизод на Майнкрафт. Направихме го 3 поредици. Почнем да направим 3 поредици. Не, 3 части, защото почнем да правим четвърта, обаче трябва да се изтри. И затова сега почнем 6 епизод най-накрая. И тук бяхме паднали отново, това сме наред. Що сме? Оле, тези намерихме много цветя. Да, вижте, Намерихме- там. Намерихме много цветя. Да, и намерихме много шугаркейн. Извинете, че съм някаква карта тук, дай да ги фърля. Нали това? Да, защото да, загубихме се. Искам да разгледаме за други буркани. От тук всичко сме си го правили. Ние Сега сме айде да си покажем на начупали. хората нещо интересно. Ага. Айде, идем. Покажем на част. Да, то тук ходихме още да купаем в една мина. Да, много сме копали. Защото... Като роби сме били. Сега да отгоре... Аз почнах да правя път за връщане. И това е на Survivor. Баси работата. Измъчихме се. Тук вече 3 дена правим този път. 3 или... 3 са 3. Повече са. 3 са, 3 дена. Казвам ти, повече са. Ей, тук Човек вижте. засичам дените. Сега виж кой ден е, виж днеска на календар. Виж календара. От тази сега кой ден е? Вторник ли е? Сядане е? Какво е? Какво е? Не знам. Май е вторник. Не бе, това е за връщането, що минал там? Аз минавам от твой път. Ето. О, бе, вярно. А моби съм там. То нямаш нищо, нали? Много работи Тогава се имам. върни просто. Още праханки имам от цветята. Знаете ли как се правят и тези розовите праханки? Те се правят с червено и жълто. Метни са просто, да? Метни са вътре в буркана. Ама аз сега съм на пътя. Кой път? А, чакай! И открих аз Моля този да се буркан. чакай. Той е с книгите. Да, много е готин. Вътре има... Не влизай, моля ти са! И не казай какво има, искам да съм до тебе. Тегле зомби. Еми, ако включиш чудовищата, ще ги гледам. Хайде, поне те последните епизоди имат малко екшън. Ма малко екшън, аз нямам меч. Малко екшън, аз ще пазя. Знаете ли откъде сте 41 дърво? Божичко, Божичко, как си направил тези стълби? Лесно. Аз съм Не беше лесно, защото трябваше много, ама трябваше и тук да се метне на това, за да ги правя отдолу. Сега тук колко са спал много добро. Не умира. Вижте, лабиринта. Смятаме с... Тишме без мене. Така, ето ви го лабиринчето. С сега смятаме да го превъртим без да чуем заклата. Просто е така. Чакай да е фана, тук да не се скри. Така. Тя не знае пътя отлично. Тя го е разучавала. Не съм. Просто сега Ти се връщаш. Така. Камък. По-добре става. ето го превъртя го нът. Аз ти казах, че съм експерт по лабиринт. Да, но тук трябва да има нещо. Няма как да е просто е така. Аз ще такова и ще разгледам. Що ме запуши, бе? Не съм те запушил. Идваш ли? Ама откъде е излезна? Ето от тук. Хора чакай да ще тестя. Никога не съм разглеждал този буркан. Намерих тук стълби още. Да, бе. В лабиринта си няколко превъртания. Как пише тук на табелата? Чети. Не знам.
пише get или какво. О, божичко, сега се качи. Ама за какво бе? Добре. О, кой кол. О, забрави. Няма да забравя. Не, аз не го забравиш. Защото е качване да купим. Ама за какво ма запуши бе пустак? И сега какво? То не знам, тук трябва да има. О, вижте. Може да направим още. Забрахме да си направим чат диксей, бро. Бе, какви Аре, сме? трябва да включим за по-скоро бързо. Може да има. Затова я записвам да видя там. Вижте колко дупки има така отдалеч, като се гледат. Виждате там се една вижда подозрително. Ама забрах къде е вратата. Ето, аз вече съм пред вратата. Само ти знаеш къде е, аз не знам. И сега почваме да се изкачвам тук. Ето е вратата. Имаш Cobblestone? Къде си? Нагоре съм. Отгоре, окей. Имаш Cobblestone? О, леле майко. Аз съм нещо към алергичен, че тук играем много време и остяна и... Пихам нещо. Колко е часа? Имам 3:15. Да, супер. Поне до 6 часа ще седиме. От кога? От 12. Да. Опа, божичко. Окей, малко помощ. Къде си идвам? Чакай. Стой там, къде. Скочих една дупка. Не стои. Не мога да те спася, нямам кирка. Имаш ли кирка? Не, нямам. Ам след долу поне да ме... Аре, аз. Оха, виж обирите. Се да писва нещо. Да ми пясък. Страве песък. Седа съм. Май от тук се правеше тухли. Обсидиан! Опитвам се да се кача. Изкопай го бързо! С диамантената кирка. Да ти не лъжеш ли? От отгоре. Не! Ще ти помогна да влезнеш. А ето Влизай. табе. Ето табе. Пах. Божичко! Ето табе. Така. Нямам никаква кирка. Един момент имам идея. Аз май имам работа да ска за тебе. Не, нямам, не сме къвто. Аз имам дърво. Окей, направи се. Не прави! Имам друга идея. Какво? Гледай. Само гледай. Имам това. Ще ти дам една. Ще ти трябва. Благодаря. Няма да си хабя дървото, защото това дърво го изкопах специално за да направя мазе. И това дърво съм го взела. И това дърво съм го взела. Взела съм го от нашите дървета там, където имахме. Чакай сега, ще заграда обсидия да го взема. Виду си измисля си. Ти ми не даде кирка. Ти даме, защо? Че не попадне. Там, трябва. Имам 19 книги. Така, ето тук горе-долу загради, какво ще заградиш, ще заградиш. Сега да се молим само да не падне долу. И сега имаш ли факли? Дело, ти къде си? Тук се загубихме, хора, уед. Копай библиотеките и то, защото това чудо е толкова високо, че влиза толкова очите вътре. О! Да, няма оправя, не загубихте се. Аз вече излезнах. Окей. Сега ти изкопавам и на тебе. Не ми кажа, че падна. Умря. Добре. Скочих първо, защото без да искам. И второ, оле, майко, какви се бивеш. Так, бързо да се скопа това пак мога да скопа. 29 книги имам. Аз се връщам. Окей.
И правя enchanting table. И аз искам. Копай много книги, ама не, трябва да изкопаш още книги, да можем да ги... Имаме, трябва да само една книга за енчантинг. Не ме разбера. С какво се прави библиотека? О, празен буркан, по-добре библиотека. Да. И тая библиотека да заградим enchanting table, за да може да има Целя, повече... вместо с такова да сложим това библиотеки. Може право там да си поставим enchanting table, да имаме повече Място. място. Може да направим няколко. Ама знаеш ли за какво са тези книги да ограждат enchanting table, да има защото повече да ти левари? Не, за да може да ни да взима по-малко левари, не да има повече. Не да им да са ти енчантнати по-хубаво. Да. Разбрали? Ти взима по-малко левелс. Който левелс аз нямам, защото се Той и аз нямам никакъв левел. Що блудиш? Не, за какво ни? А, да, то без левел. То само панталонките ти искат трети левел. Ти къде си сега? Малко тук се позагубих. Аз съм у нас. Аз се загубих, благодаря, че ме изчака. Моля. Тук се го направи шивано. Това е джантик демо! Правя. И оставям ти всички книги, които имам в честа, за да може да направиш библиотеки. Аз ти да оставя джантинг. Само ако излюпя, моля ти Ай, на косъм. излюпи за... Какво имаше в тебе? Книги! Обсидиан! Обсидиан. О, да, верно. Пускам ни на креатив. Не! Да, защото да се издигна. Ти ще умреш с 29 книги имах и виж, ето, пазя си ги спокойно. Нищо нямам да такова. Чай да се съпрезими. Слез. Чакай, не спирай, без вътре да отидем горе. Да стой, да скачам стълбите. Елай ти, дали ще слагаме енчантинг. Опа, тук пък няма да работна деска. Окей. Така, ти къде си са? В къщата? Окей. Дай ми enchanting table. Енчантинг тейбъл е в мен, ти си ми библиотеки, аз тебе чакам. Така, хора, ще спра малко клипа. Тоест, чао те, това беше 6-ти епизод. Ще има и... Да, 7